участници и зрители на третото издание на Ариана Аматьорска лига 2012. За трета поредна година най-продаваната фирма в България организира своят аматьорски турнир. В София стартира втория регионален кръг от първенството, в което са записали 296 любителски отбори с общо 2960 аматьори футболисти от София и областта, които ще се включат в турнира. Надпреварата се провежда в два етапа. 4-6 май квалификации и 11-13 финална фаза. Спортен комплекс Славия посреща първия етап в турнира, а финалната фаза ще се изиграе на уникалното съоръжение Ариана Арена в центъра на София. Шампионът на столицата и завършилите на второ и трето място ще се класира за националния финален турнир, който ще излъчи големия шампион на Ариана и неговата награда приятелски двубой срещу шампиония на България за 2011-2012. Първият матч, с който ще открием тази годишния турнир, е между отборите на РБК